Така, привет, дами и господа, да ви покажа нещо, което ще наречем от нищо нещо. Какво се получи? Нещо много, според мен, екстравагантно, хубаво, при това полезно. Едно ножче, направено от стара счупена лозарска ножица. И понеже съм си плюшкин, събирам всички неща, счупени, не ги хвърлям. И от тези дни ми попадна, докато чаках там една смола да стегне. И се чудех какво да правя през това време. Викам, я да направим нещо от това острие. И ето какво се получи, виждате. Тук има вентилационен отвор, тук има заносене, като го сложите и той ще седи ето така. Хоризонтално, тук имаме за такова вадене плюс това. Натискане и вадене, иначе да ви покажа, че няма да тропа да лопа. По никакъв начин. Ваденето. Тук, ето виждате, има вижда се вентилационния отвор, има кожа, която на принципа на тегането държи и нощчето. Ето го и самото нощче. Разбира се, малко не исках да го полирам, да го правя, защото няма смисъл. А е така малко по-автентично. Ето тук даже се виждат следи, вижте нещо какви имаше. И даже боята не се изчисти до край хубаво. Тук отгоре имаше боя и така не беше равно. Това само го пак даже малко останало. Ето виждате. Уж го бях направил, пък не съм забелязал, както и да е. Обикновено едностранно, но тук му зададох леко ъгълче, нарочно. За да не бяга съвсем, нощчето вижте как стана малко, но пък много удобно седи в ръката и такъв силов рез също. Тези тук гънки запарате така по пръстите и дават така невероятен захват, така също така. И сега ще ви покажа след малко. Много ще е удобен за рязане на дърво. Късичко е, но за сметка на това пък е контролируемо. И исках да ви покажа, този път съм се подготвил. Така, ето тук имаме. И удобен е за, примерно, вижте сега нещо работа по дърво. Така и тук си помагате и с този пръст. И за финни неща, контролируеми. Или ако искате и силови, ето така. Няма да правим така много буклуци. Просто за демонстрация. Ето виждате. Реже много хубаво. Без да натискам дори много. И така, това ще му е на нощчето. Едва ли ще го ползвам, защото се получи доста красиво да работя с него, но пък какво ми пречи, така или иначе нощчето. Ако не го продам, ще го работя с него. Да направим малко мерки и теглилки набързо. И така, какво имаме тук? Имаме острие 5,5. Цялото е дълго 16, т.е. 15 излагах. 15 см. Може да се ползва за много неща, защото, както знаем, малките ножове работят повече. Можете дори да го използвате да си почистите краставица, картоф, да си счупите орех. Я видим как ще се падне. Ай, така да се вижда. Така, само нощчето е 38,9, 39 грама. Това е само нощчето с капийката. Така е 49, 50 грама да кажем. Ето така. Да, 50 грама. Значи дръжката и капийката са круша. Виждате колко наситено е, колко е хубаво. Какви шарки има, готино е. Здраво е при това.
Острието е някъде, не знам, около 3 мм може би, така или иначе не съм го мерил. Виждате. Може да си отворите и за груби работи. Консерва, може да си отворите нещо друго. Значи, винаги могат да му се намерят приложения. Да си отворите чипсче, някоя пратка, пликче, картонче да разрежете, няма никакъв проблем. Ножче, което може да си го носите хем като украшение, хем да ви свърши някаква работа. И така, виждате. Всичко е 4 мм е отвора. Но казвам ви, ето това е с едната ръка изваждането. Виждате как пада от ръката. Ето. И ножът вече е в ръката ви. А между другото, така ме да кажа само, понеже видеото е накрая, ако всички го догледат, това е нож, може би най-удобен за самозащита, което не препоръчвам на никой, но примерно винаги в живота може да се случи. Защо е удобен? Защото е малък и защото когато човек му падне пердето, както се казва, или е в ефект, адреналина му се покачи, той не всеки път знае, особено ако не е трениран, не знае какво да прави. И с това ножче не може да нанесе смъртоносни, както се казва, трудно може да нанесе смъртоносни рани. И затова е удобен, за да в момент на афект да си спести след това някой друг главоболие. Тук вижте, не съм го закръглил нарочно, за да има по-голям контрол. Тук, за да е удобно, за силови работи е закръглено. Дръжката няма да убива, няма нищо хубаво за хващане. Пръстите се закачате едва. Може да го стискате много силно. Просто, както ви казах, така, всеки захвати са му удобни. Не знам обратен захват. Дори и обратен захват е удобен. Това е. Мисля, че ножчето говори само за себе си и че се получи така доста ефектно и доста хубаво. Ако ви е харесало видеото, лайквайте, на вас нищо няма да ви струва, на мен ще ми е удоволствие. Така ще ми донося някакво удоволствие и стимул най-вече да продължавам да правя нови видеа, защото аз неща ще си правя, така или иначе, но видеа дали ще правя. И това е за сега. Пазете се, бъдете живи и здрави, абонирайте се за канала и до нови срещи!